Не си гаден. Ай, моля те, пусна. Ако не го пуснеш, ти сера това. Добре, сега ще взема малко реклама. И без звук да е, че... Добре, ай, с звук. И това беше. Дано. Само пусни. Да. Вътре съм. Impossible 99. Чао. Що? Хубаво. И... Ай, спох. What the fuck? Къде съм? Това беше яко. И за малко да оживея. Добър да съм, дами и господа. О, да! Impossible, ама друг път. На GB, Шугомен TV. Аз даже не знам какво съм това. Дрипе ги вече. Това е. Мамка му! Дай ми меча! Мамка му. О, да, Гейдж. Шок Норис, ха? Това не знам какво трябва да е. Все едно. Що не умрява, гей? Мамка му. О, да. Да. Мамка му. Ало, ги. Падай долу. Няма сняг. Добре, как просто. Не. Дай меч. Дай го. Аре, де. Ай, паса за клещика. Мамка. Това е невъзможно. Супер impossible. Кому е невъзможно? Так. Сега назад ли трябва да идем напред? Не глата. Какво стана? Да. Тук изобщо има ли финиш, бе? Да, това наистина е супер невъзможно. Трапет. Ще умра. О, майко! Ще умра. Какво е това? Изобщо ми... Това ли беше? Добре. Jetpack. Ай, стига де. Това е невъзможно! Давай! Да! Добре.
Последен. Чакай, нагоре, нагоре, нагоре. Нагоре, не надолу! Стигади! Так, нагоре, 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 нагоре! Да, ладно. Что направить? Давай, нагоре, нагоре, нагоре! Да. Къде съм? Остана. Да. Всяка да. Мать. Хипиос. Защо избрах то? Вот. Добре, май трябва да... Чао, свине. Damn it! Да. Добре, съм колко? Добре, сега върви добре. Точка ли ти стрелите, гей? Не! Добре, това е вече последен път, мисля. Добър съм, бе. Мамко! Това вече е последният път. Обещавам. Гадна топка! Гадна топка! Къде ще мога да мога? Май, да? Това е възможно. Можете да гледането. Направете си труда, да гледате и другото. Аз по другото другия клип. И аз бях Fortnite.